Виж какво пише. Татко. Рено. Ей как? Ей, горе пише. Рено, Нисан. Хитачи. Виж ми хора. Много малко хиляди. Покажи. На малко хиляди, ама. Като нов. Чуда. Така. Двигателя, Американа, разчленен. Вие какво става с сигналите? На браснарски ночите става. Аре. Те ще се разпаднат. Ужас! Ужас! Те така се разпаднаха. Всичко е мишмаш.